Днес е Борисов ден, както казахме. Най-известният Борис, за когото се сетихме, е владетелят, покръстител, цар Борис Михаил. В това предаване обичаме да поставяме контрапункти в лицето на историята и така да задаваме логичните въпроси. При нас е професор Георги Николов, историк, медиавист от Софийския университет Свети Климент Охридски. С него ще се опитаме да разбием повърхностните клишета, митове и легенди за този наистина знаков български владетел. Надявам се. Здравейте. Добре дошли при нас. Какъв е съвременният прочит на събитията от онези времена? Как ги виждате вие днес? Съвременният прочит е, че Борис присъства всеки ден у нас. На пръв поглед може странно да ви се види тази мисъл, но малко са събитията в историята, които имат толкова дълъг резонанс. Един такъв пример е идването на аспаруховите българи тук. И до сега сме тук, след 1300 години. Покръстването, извършено с волята на Борис, и до сега сме православни християни. Т.е. всичко това има този дълъг резонанс. А има събития, които са мимолетни, които преминават така. Но интересно е това, вие казахте, най-известният Борис, а той е първият Борис. Именно от него тръгва това име, което днес е по целия свят. Това е един феномен, защото това име не е християнско, не е еврейско, не е латинско, не е славянско, а е точно българско име. Първият Борис, от който да, наистина в целия свят, дори някогашния доскоро премиер на Великобритания Борис Джонсон, трябва да търсим тези връзки. Така, хубав резонанс, казвате, дълъг резонанс, който можем да видим. Какво означава обаче, когато едно управление е теоцентрично и кога религията става наистина ключ в изпълнението на политически амбиции? Тук в случая можем да говорим, можем ли да говорим за вярата като оръжие? Тук в случая с българското покръстване трябва да ви кажа, че има много прагматични цели. Тъй като от религията на един народ произлизат и неговите закони, т.е. правилата на обществения живот. И до тогава те са били едни за славяни, други за българи. В случая това е християнския закон. И на него се градат всички закони и до ден днешен в християнския свят, както в ислямския се градат на шарията, например. Но тук, освен обединението на славяни и българи, ние имаме и една прагматична цел от гледна точка на тогавашния свят. Борис е бил далновиден човек и е разбрал, че рано или късно целият регион, в който живеят неговите поданици, ще се християнизира. И ако това не стане, ако те останат като езическо островче в християнското море, ще бъдат ударени, ще бъдат унищожени. Съдбата на подобни държави е показателна. Аварския хаганат няколко стотин години преди това е унищожен напълно и дори не е оставил следа от своя народ. Тоест, с покръстването, което е извършил Борис, той не само е заздравил българската народност, но е заздравил и държавата. Има една особеност в нашето държавно развитие, която сякаш не я забелязваме. Това е изключителната виталност на нашата държавност. След византийско владичество, след турско робство, като птица Феникс, тая държава отново и отново възкръсва. Приемането на християнството от Борис се приема за началото на нашето покръстване. В крайна сметка, коя година се случва това? 64-та, 65-та или 866-та? Има ли вече някакво доказателство, което да натежава за някои от конкретните години? Официално е 865-та, обаче има и други мнения. Ще се опитам да ви отговоря, без да стана досаден за зрителите, тъй като това са едни научни аргументи, които така в известна степен са малко труднички. Самото покръстване е един процес. Зависи за кой говорим. Покръстването на владетеля или покръстването на масата, на народа. Също и за болярите. Ще стигнем и до тях, че там също витаят мнения. Да, защото
Казвам процес, защото този народ не се покръсва за един ден или един месец. Борис заварва, когато идва на власт, една огромна държава, която се простира от Тиса до Днепър и от Трансилвания до Бяло море, включително Македония до Преспанското и Охридското езеро. Това не става за миг. Има един надпис, който е намерен в развалините на албанския манастир край село Бауши, още по време на Първата световна война. И в него Борис се съобщава, името му е изписано, с християнското име Михаил в годината от сътворение на света 6374. А това се равнява на времето от 1 септември 865-та, така започват годините тогава, от сътворението на света до 31 август 866-та. Тоест, Борис се е покръстил след 1 септември 865-та година. И вероятно това е станало на някой важен църковен празник, било то на Архангел Михаил, тъй като той приема името Михаил, това е едната възможност на 8 ноември. Би могло на 24 декември на Рождество, а би могло и на 6 януари 866-та, когато е Богоявление, когато Йоан Кръстител се появява. На скромна церемония ли се е случило всичко? Не. То се е случило не на церемония, то е тайно направено. В нашите свидетелства се казва, че той извършил всичко това през една нощ, без да дава гласност, тъй като покръстването на владетеля е водило до много последствия в държавното развитие и за известно време това е било една тайна. Така, сега стигаме и до онзи момент, който е широко коментиран, така някакси много масово е в съзнанието на всички, че има бунт на болярите и сега 52 рода или 52 боляри са избити, но явно тук е действано много твърдо. И доколко това всъщност се отговаря на историческите факти? За това има сигурни исторически свидетелства. В писмата си до папа Николай I, Борис му съобщава за това, и папата, преповтаряйки писмото на Борис, казва: «Вие казвате, че възстанали онези, които искали да ви убият, понеже сте им дали лош закон, и как вие сте ги заловили от мало до голямо». И 52-ма от водачите на този бунт са били избити, както се казва, заедно с целите им родове. Значи това е била една кървава вакханалия, защото един род не е от 10-15 души, а може да надмине и 100. И родовете, това е характерно при прабългарите, са живели в свои поселения. И имаме такива некрополи, които показват масови гробове край Девня, край село Кюлевче Шуменско и на други места, които се смята, че са именно резултат част от тези болярски родове. Клане. Споменахте и кореспонденцията между папа Николай и, Борис. И княз Борис Михаил. Сега въпросът защо православие, а не католицизъм, при условие, че тази кореспонденция е добре проучена, вътре има изключително интересни сведения, можем да черпим и от отговорите на папата, и от въпросите, които задава княза. Как се стига сега до онзи избор важния? Заради голямата съседка, Римската империя от източна страна ли? Вие направо казахте отговора. Чудя се, аз съм питал съм се, но някой трябва учен да го потвърди. Ако сложиме на масата всички аргументи, има много за избора на Борис, защото е избрал именно православния вариант на Византия, но над всички тези аргументи, сега няма време да ги изброяваме, стои един, който така е бил с решителен характер. Това е геополитическото положение на България. България била прекалено близо до Цариград и твърде далеч от Рим, за да се обвърже с него. Геополитиката още тогава, а и до ден днешен, виждаме каква роля има, къде се намира една държава, къде е нейната земя. И още нещо, папите са били неотстъпчиви в исканията на Борис сам да определя кой ще бъде глава на българската църква, тъй като духовният водач е бил човек с изключително важна роля в обществото. И Борис, преди да стане християнин в битието си на езичник,
Той е бил и първожрец. Оттам произлиза неговата власт, че той предава волята на Бога, а не от всички въоръжени негови сътрудници. Така че той сега не е могъл да съвместява тези две роли, но е искал този църковен глава да бъде в неговите ръце, а това е било обичайно за Византия. Изключително дълновиден, решителен е бил. Това го доказва историята, в смисъл той... Борис бил наясно, че не само покръстването е, то е началото на един много дълъг, сложен, труден процес, в който стига до етап, в който детронира собствения си наследник и син. Очите му изважда, доколкото съм наясно с историята. И всичко това в името на запазването на християнството. И не само, то е наясно, че трябва да има българи, българска реч и българи начело на нашата църква. Защо е толкова важно това? Значи, много са приносите на Борис. Ако почнем с покръстването, от тук неговата крайна цел е била изграждането на самостоятелна българска църква. И той доживява това. Това става през неговото управление, 870 година, с решение на Вселенски събор е провъзгласена българска архиепископия. Първоначално зависима от Цариград, а 10 години по-късно тя става и автокефална. И това дело не е могло да се спре. Опита на Владимир Расате заслужава и по-нататъчни изследвания. До голяма степен той се смесва, тази езическа реакция се смесва с опита му за провеждане на една антивизантийска прозападна политика. И когато се преследват тук гръцки духовници, хората не казват убиха грък, а казват убиха християнин. И така прикрилите се езически сили отново се надигат. Но Борис има огромна заслуга в това отношение, защото той приема и Кирило-Методиевите ученици в България. И тук те намират спасение. Те не носят книги. Те носят знанието в главата си за превода на богослужебните книги. И тук в България те отново възстановяват този превод и българската църква се налага богослужение на старобългарски език. Или той става част от славянските езици. Затова прабългарите, които говорят друг език, е трябвало да се научат на славянски. На този нов език. Да, а славяните са разбирали тази реч. Именно по този начин е станало това чудновато смешение, което е родило българския народ в масата си славяноезичен, а нарекал себе си българи. Изключително любопитно, изключително важни са тези така неща, които говорим днес. Разбира се, говорихме за процеса. Това не е станало в една нощ, за една нощ и нито е било прието еднозначно, нито такова нещо се е случило. Но ето, появяват се павликяни, появяват се и още проповедници, дори от други вери. И мюсюлмански такива. Значи тази държава изведнъж започва да става, как да кажа, врящ котел от вери, разбирания, приемания. Какво се случва с павликянството от това време? Мисля, че до ден днес имаме павликяни в България. Павликяни са били заселвани още през 8-ми, а по-късно и през 10-ти век в Тракия от византийските императори. Това е дуалистична ерес, която проповядва, че светът не е направен от Господ, както е в Библията описано, а че Господ само е създал... Само за една секунда да направим анонс. Това, което виждат нашите зрители в момента, е наживо. Предаваме пристигането на кораба с нашите антарктици, нали така, колеги, които в момента ще акостират на пристанище Варна. И президентът Радев ще ги посрещне на живо. Това виждат нашите зрители в момента. Кораба се казва Свети Кирил и Методи. Ето, направихме още една връзка тук. Извинявам се, че ви прекъснах, професоре. Това са моите колеги от геолого-географския факултет. Радвам се и аз да ги приветствам. Тези дуалисти оттам преминават това в богомилството. Те смятат, че дявола е създал материалния свят, а Господа само е вдъхнал душа на човека.
И от тук тази ерес просъществува чак до 14 век. Но Борис в голяма степен има още една заслуга, която сякаш също остава незабелязана с своето дело, с покръстването, с създаването на църква, с въвеждането на славянското богослужение. Той създава нещо, което просъществува през цялото средновековие и може да се нарече етно-религиозно единство на българския народ. Един народ с една вяра. През 14 век това рухва и никога повече няма да се възстанови. Много ви благодарим, професоре, за този вдъхновяващ разказ. Това беше професор Николов. Опреснихме си спомените от часовете по история, но идеята е, че трябва по-често да го правим, защото това е нашата памет, нашата култура.